Буквално минути остават до националния ни празник. В навечерието на 105-та годишнина от обявяването на независимостта на България във Велико Търново беше подредена уникална изложба. Колекционери от цялата страна показаха умалени модели на реална военна и цивилна техника, част от Първата и Втората световна война. Освен уникалните си колекции, участниците демонстрираха и как всеки може сам да сглоби вариант на любим модел самолети, танкове и сгради в различни мащаби. Изложбата включва над 150 умалени модела на самолети, танкове и кораби, подредени по исторически епохи. Всички макети са дело на любители-конструктори, които сами намират частите, с които да сглобяват своите макети. Това хоби е тясно свързано с историята, понеже като тръгне човек да прави конкретна машина, малко или много се интересува от историята, от създаването, от модификациите на тази машина. Един макет се сглабя за около месец, разказват модераторите, и допълват, че всеки от тях има страст към определени машини. Военните кораби са просто моя страст, защото те, освен че са машини за убиване в край на краища, но те са и много красиви. Съвети за стендов моделизъм дава дори 10-годишната Стела, която от малка твори макети на кораби съвсем сама в къщи. Трябва да гледаш номерацията, да знаеш всички части къде са и да гледаш коя част след коя къде трябва да се постави и да следваш схемите за оцветяване и всичко става. Като имаш търпение. Искам да направя Airbus 380. Голям и хубав самолет. Хоби на участниците е да моделират, гордеят със своите колекции, затова и не продават творбите си. Не могат да се разделят с тях. Имаме достойна история. Бъдете усмихнати и горди през утрешния ден на независимостта. Ще се видим отново по същото време утре. Довиждане и приятна вечер.